На днешното заседание са ви изпратени поканите и материалите за сесията, която провеждаме отново присъствено тук в зала Венета Вичева. Надявам се, че ще имаме възможност в последствие да правим сесии онлайн, както правят много общини вече в България. Но това зависи от вашето желание. Преди да започнем с дневния ред, бих искал две съобщения. Първото е, че уведомява се председател на Общинския съвет Шумен за вписване в регистъра на Общинския съвет на група с наименование за Шумен. Групата има следния състав. Добромир Драев, Асия Спарухова и доктор Ивайло Кирилов Петров. Приложен е протокол. Тази група ще бъде вписана в последствие в регистъра като официална група общински съветници на Общински съвет Шумен. Освен това са постъпили 3 броя договори за продажба на апартаменти. Копията от тези договори се намират в администрацията на Общинския съвет. Могат желаещите да се запознаят с тях. Преди да пристъпим към нашата работа, поради неординарните условия, там нов човек или да не може да разбира. 32-ма става. Поради неординарните условия ще се налага да изберем преброители, които да облегчават нашата работа, да можем по-бързо да завършим, колкото може по-бързо да завършим, за да минимизираме възможностите за потенциално заразяване. И така, моето предложение като председател на Общинския съвет е да изберем 3 преброители, като аз предлагам тези преброители да бъдат господин Беджев, госпожа Русева и господин Максим Иванов. Като господин Беджев поема първите 3 редици, следващите 3 са на госпожа Русева и последните 2 са на господин Максим Иванов. Има ли други предложения? Няма други предложения. Моля, който е съгласен с направеното от мен предложение, да гласува. Също се е пълно единодушие от присъстващите по списък общински съветници. Има ли против? Въздържали се? Няма. Значи пълно единодушие на присъстващите общински съветници по списък. Няма да ги преброявам. Преброителите стават господин Беджев, госпожа Русева и господин Максим Иванов. Така, преди да гласуваме дневния ред, всички знаете, че към него имаме допълнителна точка, представена от кмета Любомир Христов, даване на съгласие Медицинско университет Варна да отстъпи на МБАЛ Шумен помещение на третия етаж от сграда на улица Васил Априлов, номер 63 в град Шумен. Тази допълнителна точка е гледана от икономическа политика и здравна и социална политика. Има правото да влезе, ако вие разрешите с вашия глас. При 32 души това колко са? 21. Необходими са 21 гласа, за да може да бъде да влезе в дневния ред. Не е поименно, така че моля, който е съгласен тази прочетена от мен точка да влезе в дневния ред, моля да гласува. Господин Беджев. 9. Русева. 11. 14. 8. 23. 31. С 31 гласа допълнителната точка влиза в дневния ред, като последна точка от дневния ред. А против и въздържали се? Няма. Да, мен ме броиш, нали ме броиш? Еми един не е гласувал, какво да направя?
господин Пенчев дойде, стават 33-ма вече, но ние сме гласували така или иначе. 33-ма станаха, нали? Така, по този начин имаме попълнен дневния ред. Който е съгласен с предложения дневен ред, моля да гласува за. Господин Бедев. 10. Русева. 14. Максим Иванов. 8. 32. Абе, нещо не ви излиза сметката. Единия не гласува непрекъснато или как? Да, да. Господин Беджев трябва да мисля го. Но така или иначе, с 32 действителни гласа, дневният ред на днешната сесия е приет. Не разбрах, 9 ли са? 9. Така, с 33 гласа в този случай, след корекцията на господин Максим Иванов, преброителя, дневният ред е приет и можем да започнем работа. Точка първа е питане от общинския съветник господин Драев. Заповядайте, господин Драев. Погледнах отговора. Честно казано, не съм удовлетворен от отговора, но пък в него възниква друг въпрос, но мисля, че не е момента сега точно да продължаваме по темата. Имам време за това да говорим, така че... Разбрах ви. Благодаря ви, господин Драев, и за разбирането, да не губиме време. Приключваме с питането, преминаваме към точка втора от дневния ред. Точка втора от дневния ред, както всички знаете, е изменение и допълнение на правилника за организацията и дейността на Общинския съвет Шумен, неговите комисии и взаимодействието му с администрацията на Община Шумен. Всички много добре знаете, че следствие на епидемиологичната установка се налага много ограничения за всички хора, всички граждани на Шумен и на страната. Много от общинските съвети приеха промени в правилниците и вече работят в онлайн режим. Време е и ние да се включим в този така съвременен начин, който няма да бъде редовния начин, но когато докато е епидемиологичната установка, това е начина ние минимално да комуникираме един с друг пряко, с което да създаваме условия за разпространение на заразата от COVID-19. В докладната записка, която съм дал, представил, тя е от мен и още 15 общински съветника, са дадени мотивите и е включена самото изменение и допълнение. За разглеждане точката е дадена на правна, комисия правна и охрана на обществения ред. Господин Петков. С 3 гласа за, без против и 3 въздържали се, комисията няма взето решение по докладната записка за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Шумен по приложение 1, неговите комисии и взаимодействието му с администрацията на Община Шумен. На предложението? Добре, нали има след това второ заседание на комисията, на което също присъствах и на което взехте друго решение, също допълнително.
което се бяха направили, бяха направени допълнения. Имате предвид за заседанието на комисията за петък? Да. Ми разбира се, петък. Двете, петък и двете заседания са на една и съща комисия по един и същи въпрос. Така. Къде е решение? Така, комисията подложа на гласуване постъпилото предложение на Милен Маринов, ведно с корекциите, предложени от Красимир Минчев. 4 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя следното предложение за изменение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Шумен. В член 112 се добавят следните алинеи. Пета, при наличие на обстоятелствата по член 31а, алинея 1, председателят на комисията осигурява виртуално участие на гражданите, заявили такова желание. 6 алинея. При наличие на обстоятелства по член 47а, председателят на Общинския съвет осигурява виртуално участие на гражданите, заявили такова желание. Алинея 7. Гражданите, желаещи да участват в заседание на комисия или на Общински съвет, изпращат заявка на имейл адрес на Общински съвет klomba@shumen.bg минимум 24 часа преди началото на заседанието. Заявката се посочва имейл адреса, който гражданите ще ползват при провеждане на заседанието и въпроса, по който смятат да вземат отношение. Алинея 8. На заседание на Общинския съвет по една докладна записка се допускат до 3 изказвания на граждани. 2. Точка 2. Член 115 се добавят следните алинеи. Алинея 3. При наличие на обстоятелствата по член 31а, алинея 1 и 2, председателя на комисията или неговия заместник осигурява виртуално участие на акредитираните журналисти, заявили писмено желание да отразяват работата на комисията. Алинея 4. Акредитираните журналисти, желаещи да отразяват работата на дадена комисия, изпращат заявка на имейл адрес Общински съвет klomba@shumen.bg, който посочват имейл адреса, който ще ползват при провеждане на онлайн заседанието на комисията. Заявката се прави минимум 24 часа преди начало на заседанието. Алинея 5. При наличие на обстоятелствата по член 47а, алинея 1 и алинея 2, председателя на Общинския съвет осигурява виртуално участие на акредитираните журналисти, заявили писмено желание да отразяват заседанието на Общинския съвет. Алинея 6. Акредитираните журналисти, желаещи да отразяват заседанието на Общинския съвет, изпращат заявка на имейл адрес Общински съвет klomba@shumen.bg, който посочват имейл адреса, който ще ползват при провеждане на онлайн заседанието на Общинския съвет. Заявката се прави минимум 24 часа преди началото на заседанието. Така, аз присъствах на това второ заседание на правната комисия, където бяха разгледани предложенията на журналиста Милен Маринов. И съм съгласен с... Всъщност аз внесах тези промени, които дават възможност както на гражданите да упражняват своето право да участват в такава сесия, така и на журналистите да изпълняват своите задължения и да участват в сесия. Така че тези корекции, които са приети на второто заседание на правна комисия, аз ги приемам и фактически, приемайки евентуално правилника, те ще станат част от това, което аз съм предложил. Така, това е моето мнение, съгласен съм с корекцията на правна комисия, мнение на общински съветници. Господин Пенчев. Дайте микрофона на господин Пенчев, госпожа Ивана Илиева. Благодаря, господин председател. Аз изразих своите притеснения и на заседанието, на първото заседание, на другото не съм присъствал, на правната комисия. И ще ги изложа и тук пред всички колеги общински съветници. Първо, предложението, което вие правите, е да препишем закона, което е като похват юридически е нецелесъобразно и опита показва именно това. Процедурата, така както я предлагате, не е до там разписана, че да може да осигури и да гарантира на първо място равно участие на всички участници в този процес, това число общински съветници, администрация, граждани и журналисти. На второ място тя не може да гарантира и
идентификацията на всеки от тези субекти. Особено ме притеснява вашата екзотична, дори бих казал еретична идея, да съчетаваме виртуално заседание с решение на подписи. Това е просто абсурдно и аз се учудвам как можете дори да си го помислите. Нали разбирате, колеги, че е пълен абсурд днес да дойдем в залата, предварително 10 или 15 общински съветници да са гласували на лист хартия по точките и ние тук да водим някакъв дебат. Това е абсурд. Поради това аз категорично се противопоставям алинея 2 да се приема в този правилник, а именно да се гласува на подписи. Защо? Нямате нито предложение за срок, нито предложение за формуляри, нито предложение къде се събират, кой ги събира, кой обобщава протокола, кой инициира тази процедура, т.е. дали е само по инициатива на председателя, дали консултативния съвет, дали се запазват правилата за вносители, дали трябва да има консултативен съвет преди такива решения. На практика е напълно възможно 21 общински съветника да вземат решение на подпис и останалите 20 въобще да не знаят, което не трябва да се допуска. Поради тези бележки аз лично се въздържам от така предложения вариант за изменение на наредбата. Реплика от мен. Така, първо, абсолютно най-коректно от ваша страна да изнасяте тук на Общинския съвет като предложение официално мое, това, което аз просто попитах в залата и го оттеглих на момента, като разбрах, че такива мастити юристи като вас не са съгласни. Беше просто питане. Дали може така и така? Иначе, в правилник, който аз предлагам, е или онлайн заседание, или заседание на подпис. Така е и в закона. Второ, равното участие, което вие казвате, че не може да бъде осигурено, е възможност. Всеки един от вас осигурява своето участие онлайн. Ние не можем да му осигурим компютърната връзка, най-добрата, каквато трябва, нито лаптоп или таблет. Край на краищата, за това решава мнозинството. Що се отнася до недостатъците в самото мое предложение, аналогични са предложенията в правилника на други общински съвети. Може да свържете, примерно, да погледнете Велико Търново, които работят вече 3 месеца, трети месец сега ще работят. Под техния правилник, който е аналогичен, аз от него съм гледал, попълвайки мое, така че също не съм съгласен с вас, че неточности. Никой не е казал, примерно, че в нашия правилник къде е записано как трябва да бъде направен протокол за нормално заседание. Никъде не е записано. Това е също съвсем нормално, се включва в работния цикъл, да го кажа, на едно такова онлайн заседание. Аз лично не приемам вашите забележки. Не знам какво ще кажат колегите. Как ще гласуват. Благодаря ви. Да. Господин Минчев, според мен сте си загубили времето да гледате правилника на Велико Търново, защото това е преписан в закона. Нямало е нужда да гледате правилника на Общинския съвет на Велико Търново. Това, което искам да кажа е, че вие не сте обмислили изобщо процедурата по взимане на решения на подпис и не ме разбрахте какво имам предвид. Кой е инициатор на тази процедура? Какъв е срока да се събират тези подписи? 2 дни, 5 дни, една седмица, защото това не може да стане в рамките на един ден. Лично ли се предават формулярите или може да ги изпращаме по почтата? По една точка ли ще се гласува в един формуляр или ще има общ формуляр за целия дневен ред на сесията? Запазва ли се консултативния съвет или се отменя по този начин? Кой инициира процедурата? На тези въпроси вие не ми отговорихте, което още повече ме притеснява. На практика, така както е написано,
Утре аз мога да събера подписите на 21 общински съветника, без да изпратя изобщо проект на решение, мотиви и докладна записка на останалите, да дойда при вас и да ви кажа: господин Минчев, ето ние с 21 съветника взехме решение да направим еди какво си. Това ли искаме да се случи? Точно тази процедура ви казвам, че не е обмислена и предлагам да я оттеглите. Аз мисля, че има възможност да се осигури онлайн заседание, така че изобщо да отпадне тази идея с взимане на решение на подписи, която е, при нея изключително много се ограничават правата на всички участници. Ограничава се правото на дебат, правото на дискусия, правото на реплики, дуплики изобщо и така нататък. И най-вече прозрачността пред гражданите се ограничава. Освен това, не сте помислили за въпросите, които се решават с квалифицирано мнозинство, въпросите, които са с поименно гласуване. Не е вярно, че в правилника не пише за протокола. Напротив, има подробно разписано как се прави разпечатка при поименно гласуване, кой я подписва, къде се съхранява. Прочетете си правилника. Господин Драев. Колеги, както знаете, аз винаги съм бил привърженик на подобна възможност Общински съвет да мине на малко по-интелигентен вариант. Все пак сме 21 век. Едно нещо искам обаче да бъде ясно на всички в тази зала. В момента се поставят основите на онлайн провеждане на комисии и на сесии. Нормално е да се сбърка. Не очаквам да бъде предложен документ, който да бъде до такава степен изпипан, че на практика да няма грешка. Ако някой си представя, че състава на този общински съвет или по този начин бихме могли да приемем невероятно безгрешния документ, бърка. Това е невъзможно. Предлагам да стартираме подобна процедура. И от тук насетне да дадем възможност на общинския съвет за онлайн събиране и за онлайн работа. Вярно е, ще има проблеми. Ако някой очаква, че всичко ще бъде по мед и масло, няма да бъде така. Ще бъде трудно. Ще прекъсват връзки, ще се губят връзки. Не знам защо се приема, че всичко ще бъде на 100% идеално. От друга страна, наистина смятам, че не е редно в този правилник да има и възможност за неприсъствено събиране на подписи. Предполагам, че може да се обмисли вариант да се остави единствено и само онлайн вариант. Другия вариант наистина е малко, не знам как да го кажа, но много е съмнителен. Така го виждам аз. Считам, че трябва да насочим всичките си усилия към онлайн провеждане на сесия, да стартираме този правилник, да започнем и ако трябва да направим една, две, три пробни сесии, един, два, три, пет консултативни съвета пробни, просто за пробите, за да постигнем качество. И ако се налага, във времето да почнем да правим допълнителни изменения, докато постигнем някакво качество. И последно, считам, че тук и сега е мястото да се отвори дебата и за софтуера, който трябва да бъде подменен в Общинския съвет. Знаете, че когато се коментира, имаше възможност да бъде подменен софтуера. Освен това, се предложи и онлайн да бъде гласуването, което страшно много ще улесни гласуването, идентификацията на потребителите, което наистина Веско Пенчев се притеснява, защото на всички не е ясно, че лесно може да се манипулира. Тук е въпроса и място. И времето. Помислете. Ето го кмета, можем да го хванем, да си обещае парите за софтуера, да си ги плати и готово. Всичко да е точно. Той ще ни каже, че няма пари, ние ще му кажем, че има пари и така може да спорим до други ден. Но в крайна сметка трябва да тръгнем в една посока. Благодаря. Реплика от мен. Абсолютно съм съгласен с вас, господин Драев, в това, че проблеми ще има. Няма начин да няма. Ние проведахме тестови комисии, които в голямата част се оказаха на ниво,
Мисля, че общинските съветници в по-голямата си част вече им е ясно как да работят. Що се отнася до алинея 2, която е толкова проблемна, полежете, че в началото пише: в случаите по алинея 1, когато няма техническа възможност за провеждане на заседание. Тоест, ние нямаме възможност. Не, че господин Иван Петров, някой си, няма възможност да се включи, а нямаме възможност да го организираме. Нямаме интернет, да кажем нещо. Паднало е интернета, да кажем. Да не говорим за по-големи неща. Тогава едва е възможно. Това е като изключителен изключение на изключението, още по-такъв случай. Разбирате ли ме? Затова ние не говорим не просто, за да не се налага втори път, може. Аз съм съгласен дори да изключим тази втора линия, но не знам дали ще бъде правилно. Нека да остане като такава резервна възможност в някакъв краен случай. Основният случай, за който ние говорим, е онлайн заседанието. Що се отнася до софтуера? Ще ми отнема малко повече време от 2 минути. Значи аз поставям този въпрос от януари месец тази година. Може би, ако не беше пандемията, до сега щяхме да имаме софтуер. Само софтуера от системата, тази, която ни се предлага, но съответно администрация, предполагам, че направи съответната обществена поръчка, както се прави по принцип, но тази фирма, която го предлага, само софтуера струва 29 000 лева. Само софтуера. С приложените към него таблети, които там с ДДС нараства до 450, сумата възлиза общата, заедно с софтуера, на 45-50 000 лева, защото трябва да си купи нов сървър. Сега, възможно е всеки един от вас да ползва личния си таблет, лаптоп, смартфон, на което да бъде инсталирана програмата, елементите от програмата, които касаят даден общински съветник. Тогава за нас, за общината, ще са необходими 29 000 лева. В този случай можем да мислим в бъдеще за купуване на таблети, които да облегчат работа на общинските съветници, или да видим как ще станат с техните технически средства. Но имайте предвид, че само софтуер, още веднъж повтарям, е 29 000 лева. Ние не го правим, нали, някой веднага ще каже, сега трябва да отидат за лекарства, има такива, които ги чета в Фейсбук, трябва да отидат за COVID и така нататък. И това е също ред на борбата с COVID. Смятам, че трябва да помисли общинските съвети, трябва да помисли общинската администрация и като първа крачка да направи закупуването на софтуера. Това е моето мнение отдавна, така че ако не да бъде заложен поне в бюджета за следващата година, в началото на следващата година да го закупим. Това е. Благодаря ви, господин Драев. Други изказвания. Госпожа Русева. Както обичам да казвам, в такива случаи следва да се отдели спорното от безспорното. Безспорно ли е, че искаме всички да има онлайн заседание на Общинския съвет? Мисля, че е безспорно. Какво ни пречи, за да имаме такива? Една разпоредба, член 47, алинея 2. Член 47А, алинея 2. Мисля, господин Минчев, че тази разпоредба действително не е детайлизирана. Написана е, възможно, най-общо като хипотеза. Затова моята молба към вас е да направим и нея безспорна, т.е. да оттеглите, и така, че да можем да приемем правилника, както е предложен, и да има онлайн гласуване. Иначе ще има колебания в колегите, въобще да гласуват ли, да не гласуват ли. Моля ви, оттеглете. Да. Благодаря ви. Реплика от моя страна. Тази възможност е взета също от закона. Да. Но аз оттеглям тази алинея. Съгласен с вас, алинея 2 от член 47А, моето предложение, се оттегля. Остават всички останали предложения, заедно с корекциите, които направи правна комисия за заседанието, за участие в заседанието на журналисти и на граждани. Други изказвания. Госпожа Бисерка Явчева. Аз искам да се изкажа по повод на системата, която трябва да се закупи. Според мен този дебат трябва да бъде в най-скоро време. Ако трябва още на следващата сесия през декември, задължително да се проведе този дебат. Има въпроси, които трябва да се обсъдят, като например защо трябва да се купува сървър.
момента купуването на сървъри е доста отживяла история. По-добре да се купи пространство в интернет, за това вече говорихме веднъж. Доста по-ефтино. Много се извинявам, че прекъсвам. Просто не е по темата. Да, съгласна съм, просто настоявам за такъв дебат. Дебатираме на следващото онлайн заседание. Добре. Заповядайте. Имате право. Репликата ми формално е към госпожа Йовчева, но не съм съгласен, че не е сега момента за такъв дебат, господин Минчев. И конкретно към думите, не ако трябва и декември да правим този дебат, а най-късно декември, защото след това той ще се обезсмисли. Вие казахте, ако не беше пандемията, сега щяхме да имаме софтуер. Ами, извиняйте, ама той сега не трябва в пандемията. След 2-3 месеца живот и здраве, като може да се събираме, за какво ни е това виртуално участие? Въпросът ставаше за системата, господин Пенчев, която е създадена и работи в условията без пандемия. Създава обаче сега възможност за по-добра работа в условията на пандемия. Но тя и без пандемията, аз желая да купим. На ара месец нямаше такава пандемия. Извинявам се, не исках да... Други, господин Костов. Благодаря. Господин Минчев, това, което сте предложили, благодаря за усилието и труда, но идеята, която имате да реализираме онлайн заседание, не се аргументира с това, което сте предложили. Първо, принципиално, според мен е такъв вид предложение, каквото вие сте направили, трябва да се вкара в комисията за изменение на правилник. Там е мястото да коментира. Да, вие сте председател, може и да смятате, че пълномощията на тази комисия може и вие да ги поемете. Но се получава един суров материал. Аз и на председателския съвет споделих идеята, че онлайн заседание за колективен орган като общинския съвет е много сложна работа. Защото при изпълнителните структури управленски, каквато е кмета, там онлайн заседание може, тъй като разпореждането е пряко. А в колективния орган стигането до решение е едно колективно усилие. И е много трудно вие да пресъздадете модела онлайн на изграждане на това колективно усилие. Безспорно, че ако проекта ви не е съвършен, вие ще накърните много права, най-различни. Високо аспектност има на правата на общинските съветници. А и не само на общинските съветници. Тук се споменаха журналисти, граждани. Това е една много сложна материя. И основното, от което ние трябва да се пазим и да търсим съвършенство на модела, е това да не накърним права. Аз ви гарантирам, че с това, което сте предложили, вие ще накърните права. Какво значи това? Тук не се отнасям леко до това, че ако правим грешки, не е голяма работа. Ако правим грешки, всички решения, които ние създаваме и приемаме на базата на този онлайн модел, ще бъдат нестабилни, тъй като на другия ден административният съд ще ги отмени. И ще трябва да си правим присъствени заседания, за да потвърдим решенията на онлайн заседанията. Лично аз пледирам за това да не постъпваме прибързано по една, според мен, не достатъчно обоснована и логична, логичен стремеж към модерност. Това, че ще правим онлайн заседанията, няма да ни направи модерни, ако ги правим глупаво. Затова ви предлагам
тази точка и това ваше предложение да го отнесем към комисията за изменение на правилника за работа на Общинския съвет, където много по-детайлно да се обсъдят всички аспекти на модела на онлайн заседанието. Сега ще ви кажа, че за да проведете такова заседание без да накърните моите права, трябва да ми осигурите лаптоп, таблет, връзка и възможност за дискусия. Ако вие не ми ги осигурите, всяко решение, което сте взели онлайн, на другия ден в административния съд ще падне. Не искам да стигаме до такива абсурди. Най-логичното и според мен е премерено решение сега, тези предложения, които вие сте направили, да ги дадем на комисията по изменение на правилника, тя да се подготви, да огледа още веднъж възможностите за онлайн заседание и тогава да ги разгледаме, но вече съвсем обосновано. Не изключвам възможността, след като сме колективен орган, един такъв модел за онлайн заседание да е невъзможен за нашия орган. Благодаря. Благодаря, господин Костов. Реплика от мен. Първо бих искал да ви кажа, че такава комисия за изменение на правилника не съществува. Вече. Тя е временен орган, който беше за създаването на правилника. С неговото създаване и приемане функциите на тази комисия се изчерпват и тя не съществува просто. Второ. Няма перманентно временно. Значи е постоянна тогава. Сега, нека да не спориме така. Тогава се събира. Аз ви казах, че няма такава комисия. Вие второто, което е. Далее. Второто, което е. Вече няколко десетки са общинските съвети, които провеждат онлайн заседания. Общински съвет София провежда онлайн заседания от месец април. Дори преди приемането на закона. Не говоря за другите. Последен, този четвъртък, проведе първото онлайн заседание изключително успешно, Общинския съвет на Тетевен. Ние по-зле ли сме от тях? По-глупави ли сме от тях? По-некатърни ли сме от тях? По-не може да се справиме с техниката ли от тях? Или на тях са им осигурили всичко? Не. Всеки се го осигурява сам. Не знам кой ви е казал, че може да се отмени от административния съд. Никъде до сега, за тия месеци работа онлайн на другите общински съвети, не се е отменял от административния съд. Винаги има първи път, не се причина. Добре. Така, това беше моята забележка към вас. Други изказвания. Реплика ли е това или не можах да разбера? Изказване, заповядайте, госпожо Гусева. Правилника беше разгледан от правна комисия и беше гласуван от нея, така че това ми мисля, че е абсолютно достатъчно. Не е необходимо отново да бъде конституирана временна комисия, защото тя включва голямата си част юристи, т.е. те ще свършат същата работа. Това първо. Второ, общинските съветници нямат законова възможност да обжалват решенията на Общинския съвет пред административния съд. Ако това се случи, просто административния съд прекратява производството по делото и оставя без разглеждане жалбите. Така че няма какво да се притесняваме от това. Благодаря ви, госпожа Русева. Господин Драев, след това господин Сунай Съдък. Аз съвсем накратко искам да се върна към изказването на госпожа Йовчева. Знам, че много е далече от сегашното разглеждане на тази точка, но имам едно предложение, може да го оставим малко по-напред в тази сесия обаче, да се създаде една работна група, не временна комисия, не изобщо комисия, една работна група, която да се занимава технически с бъдещия софтуер, да се разгледате тези възможности за сървъри, за таблети и за така натака. Просто тази група да е от всички политически групи, но от по-експертно, на по-експертно ниво. Това ми беше предложението. Помислете, колеги, това е, мисля, че ще даде добро решение. Само към вас да кажа, съгласен съм с това, хубаво да бъде работна група, да не бъде мое решение, избор. Аз съм съгласен. Нека да бъде така. Който има желание да се включи в работна група, нека да се обади в деловодството, да бъде включен и тази работна група ще започне работа дори веднага, щом бъде формирана от следващите 2-3 дни. Господин Съдък. Уважаем господин председател,
Мисля, че с тези промени в правилника доста закъсняхме. Аз това го споделих още преди 2-3 месеца на госпожа Даниела Русева, тя ще потвърди. Ние сме в условия на пандемия, в момента имаме колеги болни, докторите го определят като война. Тук спорим дали ще се обжалва, дали няма да се обжалва. В страната достатъчно общински съвети работят по този начин. Още повече адмирации за това, че изтеглихте линия 2 и мисля, че голяма част от залата вече ще подкрепи по този начин промените в правилника. И тук е момента да благодарим на колегите, които подготвиха пробните заседания на комисиите. Всички минахме през тях и мисля, че вариантът е работещ. Така че предлагам да прекратим с дебатите и разискванията, да го предложите за гласуване в вида, в който нали, оттеглихте линия 2 и да продължим нашата работа. Благодаря ви. Благодаря ви. Няма други изказвания. Така, подлагам на гласуване решение по точка 2 за изменение на правилника съгласно предадената докладна, като е оттеглена алинея 2 от член 47А и са добавени корекциите, направени от правна комисия от второто заседание относно член 112 и член 115. Моля, който е за, да гласува. Мен бориш ли ме? Господин Беджев? 12. Госпожа Русева? 14. А господин Максим Иванов? 9. Който е против да гласува? Гласува 1 против. Въздържали се? Няма. И с колко се получава? 35 за и 1 против се приема изменението на правилника и много ви благодаря. Надявам се, че успеем от починовели да бъде. А защо тук не ми е дадено? Извинявам се, грешката е моя, по членове го правяме. Извинявам се, колеги, това е по член 31А. Извинявам се, отменям гласуването, тъй като тук... Значи член 31 без алинея 2, гласуваме наново. Член 31 алинея, без алинея 2. А вижте, не ми кажете така си. Така, гласуваме член 31, без алинея 2, с тази промяна. Който е съгласен, моля да гласува. Беджев. 12. Русева. 15. 14. Максим Иванов. 9. Същото е гласуването. 35. Против. 1. С 35 за и 1 против се приема член 31А. Член 47А. Без алинея 2. Който е съгласен, моля да гласува. Господин Беджев. 12. Русева. 14. 9. Против. 1. С също толкова 35 ли бяха се получиха? 35 за и 1 против се приема член 47А. Член 100, промените в глава 7, член 112, член 112 и член 115. Това, което става въпрос за журналистите и за гражданите. Който е съгласен, моля да гласува. Господин Беджев? 12. Русева? 14. Максим Иванов? 9. Против? 1. С 35 за и 1 против се приема член 112 и 115. Параграф 3, който беше поставен от опубликуването му. Който е съгласен, моля да гласува.
14, 9 и 1, предполагам, против или не. Господин, който е против? Един. С 35 за и 1 против се приема с това целият правилник. Нали така вече? С това е пред и целият правилник. Най-после аз реших да го направя наведнъж, но не се получи. Добре, благодаря ви, колеги. Аз наистина смятам, че ще успеем да направим едно хубаво заседание онлайн следващата сесия, която да бъде. Това ще го обсъдим на консултативния съвет, който ще бъде след няколко дни, тъй като тя сесията, знаете, че ще бъде изнесена по-рано. Ще направим едно, аз се надявам на вашето участие, ще направим едно тестово заседание на целия общински съвет, за да могат и колегите да свикнат и да видим как върви цялата работа, алгоритъма на работа. И така, преминаваме към точка 3. Точка 3 е приемане на правилник за организацията и дейността на обществения посредник на територията на община Шумен. Така. Това също се махна. Правилникът е внесен от Даниела Русева, председател на комисията, която е за промяна на правилника и е на правна комисия. Правна комисия. Шест гласа за, без против и без въздържали се, комисията прие правилник за организация и дейността на обществения посредник на територията на община Шумен без член 13 и с добавката точка 6 към член 12 с текст неспазването на задълженията си по член 11. Точка. Сегашната точка 6 става точка 7. 2. С 4 гласа за, 2 против и без въздържали се, комисията прие член 13 във вида, както е предложен в проекта за правилник за организацията и дейността на обществения посредник на територията на община Шумен. 3. С 4 гласа за, 2 против и без въздържал се, комисията прие нов член 16 с текст. Обществения посредник се подпомага в дейността си от технически сътрудник. Останалите членове се преномерират. Извинявам се, становище на вносител госпожа Русева. Аз съм описала в докладната записка какви предложения постъпиха всъщност в срока, който комисията беше определила. Постъпиха предложения от съветниците от политическа партия ГЕРБ, от Васил Тодоров и Артур Алтонян, от председателя на Общинския съвет Красимир Минчев. Те бяха разгледани от комисията, част от тях бяха приети, други не. В протоколите на комисията подробно е описано гласуването. В едномесечния срок, който беше определен за обществено обсъждане, постъпиха предложения на двама граждани, след което комисията отново се събра, разгледа тези предложения и пак частично бяха приети. Някои от тези предложения, така че внасяме на вашето внимание окончателния вариант след гласуване и на предложенията от страна на гражданите. Това е. Тоест, това означава, че предложенията на правна комисия за промени вие не ги приемате. Всъщност, правна комисия заседава след нашата комисия, така че ние няма как да се произнесеме по тях. Аз ги приемам лично. Не, аз като вносител, ако в лично качество ме питате. Питам, аз явно, че това ви разбрах, но аз ви питам като вносител, предложенията, които са дадени за промяна, вие приемате ли ги? Не, вижте, господин Минчев, понеже докладната ми не е в лично качество, а тя е като председател на комисията, аз няма как да изразя становище от името на цялата комисия. Добре, разбрах ви. Становище на общински съветници. Господин Беджев. Предлагам в член 13 срока, в който ако не бъде избран нов обществен посредник, срокът в който продължава да изпълнява своите задължения стария обществен посредник да бъде фиксиран на 3 месеца, за срок от 3 месеца. Сега
в предложението липсва такова ограничение. Аз предлагам за срок от 3 месеца. И също не съм съгласен с предложената точка, т.е. предложения от правна комисия. Аз присъствах на заседанието, но бях против. Против член 16. Против член 16. В дейността се подпомага от сътрудник. Господин Пенчев. Благодаря, господин Минчев. Колеги, аз направих предложението да се включи член 16 в така предложения от комисията проект за изменение на правилника. Същевременно не подкрепям предложението на професор Беджев и ако ми позволите в няколко минути да направя да обясним с какво всъщност ни се предлага. Община Шумен към настоящия момент е една от малкото общини в България, която в продължение вече на доста години има, бих казал, категоричната традиция да има действащ, избран обществен посредник. Като тази длъжност е заемана от различни, бих нарекал, шуменски авторитети. Какво предлага всъщност професор Беджев? Да сложим кръст върху институцията омбудсман и с оглед на трудното мнозинство за избор на длъжност, най-вероятно тази фигура да остане в историята за един необозрим период от време. От това потърпевши ще са единствено и само гражданите на община Шумен. Господин Минчев с ирония на заседанието на правната комисия каза, че в всички общини, където няма избран обществен посредник в страната, правата на гражданите били ощетени и те много виждат или страдали за това, че няма омбудсман. Извинявайте, това не е поведение не на общински съветник, не трябва да е поведение на общински съветник, още повече на председател на общински съвет. Шумен е община, която винаги е била в основата на редица предложения, изменения. От тук са тръгвали редица добри практики, които са заимствани от други общински съвети. А вие днес ни предлагате да си затрием институцията на омбудсмана и да преписваме правилника на Велико Търново. Съжалявам, но нивото е много ниско. Аз подкрепям да остане обществения посредник, докато не се избере нов, така общинския съвет ще има ангажимента и отговорността да води дебати, разговори, да изслушва кандидатури и да избере обществен посредник. Иначе ще сложим кръст и помнете ми думата, до края на мандата на този общински съвет няма да изберем нов омбудсман. Отношение на обществения посредник, урязвайки на сътрудника към обществения посредник, урязвайки тази институция, по същия начин ние урязваме и правата на граждани. Защото обществения посредник не може да най-малкото да стои физически на едно място. Неговата работа не е на кафе машина. А гражданите, които искат да го потърсят, трябва да имат възможност, като отиде да ги посрещне някой, да обяснят за какво става въпрос, да си уговорят среща. Работата на обществения посредник е да ходи по институциите и да решава въпроси. А когато гражданина отиде в кабинета му, трябва да има кой да го посрещне, да си запише час и да може да му бъде полезен по този начин. Благодаря. Реплика от мен. Първо започвам с това, че какво е нивото на моето предложение, едва ли решавате вие, но това си е ваша работа. Но аз искам да кажа следното. Чета член 13. Общественият посредник, чийто мандат е изтекал, продължава да изпълнява задълженията за съответната длъжност на новоизбрания обществен посредник. Точка. Предложението, господин Беджев, не повече от 3 месеца. Къде виждате, че се ликвидира общественият посредник? Или искате да кажете, че по този начин, значи без тази добавка,
ще се получи така, че общинският съветник никога няма да може да избере нов обществен посредник и ще остане старият, който си е бил, както се върви и сега в момента. Аз нямам нищо против Иван Капралов. В личен план. Така при вас се получава нелогично, че общинският съвет никога не може да избере нов обществен посредник. Напротив, по този начин, с предложението на господин Беджев, се стимулира общинския съвет в рамките на тези 3 месеца да получи съгласие. А това съгласие се получава с политически разговори между политическите сили. Вие много добре го знаете, предполагам това. Именно поради тази причина смятам, че 3 месеца не излечават институцията обществен посредник, 3 месеца, в които трябва да бъде намерен нов, а стимулират общинския съвет да намери по-бързо решение. Иначе ще го направим вечен. Дайте да го направим вечен общински обществен посредник. Благодаря ви. Господин Минчев, аз не мисля, че с тази разпоредба може да стимулирате общинския съвет и по-точно управляващите партии в него, представителите на управляващите в него партии, още повече пък общинската администрация. Извинявайте, правната природа на обществения посредник е да бъде коректив на управлението. Никое управление не може да бъде стимулирано да си избере човек, който да бъде негов коректив. Или ще ме убедите в обратното. И вие сам го казахте, бе, господин Минчев. 13 общини в България имат. Другите 240-50. Защо нямат? Щом са толкова... Нямат тази разпоредба ли в правилника си, че не избират обществен посредник? Точно това ще стимулира общинския съвет да избере. По този начин, като му сложим един край след 3 месеца, слагаме му край и край, истински край. Мнозинството никога няма да иска да избере управляващото. Никога няма да иска да избере обществен посредник и потърпевши ще са гражданите. А по този начин общинският съвет ще бъде мотивиран, тъй като е изтекал мандата на досегашния омбудсман, да избере нов. Точно това ще ни стимулира. Аз мисля, че го обясних още първия път. Ако вие не искате да ме разберете, това е друг въпрос. Аз мисля, че ме разбирате много добре. Благодаря. Господин Беджев. Изказване. Господин Пенчев, това, че... Не е вярно. Съгласно правилника, който вие приехте, може да имам безброй изказвания. Вие го приехте това. Прочетете си правилника вие. Така. Господин Пенчев, в нашия общински съветник няма изразено мнозинство, както и да го гледаме. А по същество, да прием, че в някакъв общински съветник има някакво мнозинство, то е избрано по волята на гражданите. Естествено, че след като е избрано по волята на гражданите, се стреми към това да бъде полезно на гражданите. Изобщо не разбирам вашите аргументи, че едно болшинство в демократична страна, избрано в демократичен орган, може да се постави за цел да вреди на гражданите и да не им съдейства. Оставете ги тия политически изказвания, нека бъдем по-конкретни. Предложението им беше, както казах, в член 13 да има ограничение от 3 месеца. Така че всички, които са в общинския съвет, да бъдат по-активни, да предлагат кандидатури, да обсъждат и да стигнем до решение в един разумен срок. Благодаря. Господин Драев. Колеги, считам, че институцията омбудсман е изключително важна за Шумен, община Шумен. Аз много добре знаете, не съм най-големият фен на сегашния омбудсман и не искам да ставам негов адвокат. Да не изглежда така. Но считам, че предложението на господин Беджев е в начина, по който е изказано, то е пожелателно. Да, в тези 3 месеца евентуално ще бъде избран новия омбудсман. А ако не бъде избран, нищо. Тоест, прекратяваме и тук се солидаризирам с Веско Пенчев. Да, какво се случва,
Ако не изберем омбудсман, нищо, спираме с институцията. Не приемам и изказването на господин Беджев, че става въпрос за демокрация. Тук демокрация няма. Демокрацията е тогава, когато даваме възможност за свободен избор. Това мнозинство от 28 гласа, което е нужно, за да бъде избран омбудсман, знаете много добре, че не може да бъде постигнато и то е видимо от всички или от повечето общини в България. Но това не е наша възможност да го променим. Заради това предлагам да гласуваме по-отделно. Гласуваме веднъж с предложението на Беджев и без предложението на Беджев. Относно предложението за да няма екип на омбудсмана. Това е грешка. Не само трябва да има екип. Трябва да има средства за този екип. Омбудсмана трябва да е работеща структура. Не фигура, просто един избран омбудсман. Омбудсмана трябва да работи активно, в полза на хората, на обществото, да бъде сред хората. Омбудсмана не му е мястото на бюро и в кабинет. Затова предлагам да се прави алтернативно гласуване и каквото реши колективния орган Общински съвет Шумен. Благодаря ви. Реплика от мен. Просто искам да ви кажа, че в член 9, алинея 3 на предлагания правилник за омбудсмана пише: ако е при повторно гласуване, гласува се втори път, ако е при повторно гласуване няма избран обществен посредник, Общинския съвет с решение прекратява процедурата и открива нова процедура в срок до 3 месеца, която върви по същия начин. Тук именно аз исках да ви кажа това, че Общинския съвет трябва да намери общото и не да го кандилка, така да се каже, толкова време, а да реши един общ представител, който да не е от БСП, да не е от ГЕРБ, да не е от еди коя си партия, да е човек, фигура, която да е обществено значима, която да е обществено приемлива за всички. Защото не само опозицията отива до омбудсмана. До омбудсмана отиват и управляващите, хора, които са гласували за управляващите. Що да ли отидат? Или им е забранено? Да, така че има процедура направена, която може да се повтаря, но желателното естествено да не се повтаря, а в рамките на 3 месеца да приключим с избора на омбудсман. Благодаря ви. Други изказвания? Няма, преминаваме към гласуване. Гласува се по раздели и по предложения. Гласуваме първи раздел. Общи положения. Няма предложение за промяна. Приема се като такъв. Който е съгласен, моля да гласува. Господин Беджев. 12. Русева. 15. Максим Иванов. 9. Против. Няма. Въздържали се. Няма. С гласуването на 36 души, раздел първи, общо положение, е прият. Гласуваме раздел втори, по който също няма промени. Никакви предложения направени. Принципи. Който е съгласен с така предложения раздел, моля да гласува. Господин Беджев. 12. Госпожа Русева. 9. Също имаш, колко бяха да не ги смятам. 36. Против? Въздържали се? Няма. С 36 гласа за, единодушно, то наистина сме 36 само. С 36 гласа за се приема втори раздел. Гласуваме трети раздел. Правно положение на обществения посредник. В този раздел имаме... Какво е това? Така, гласуваме така, както е представен от
комисията, Временната комисия за обществения посредник, след което ще гласуваме допълненията, които са направени от Правна комисия и от господин Беджев. Така, който е съгласен? Листа без член 13 и след това го гласуваме само него. Ми, то не е само член 13, господин... Сега, господин Беджев, гласуваме целия раздел, трети. След което гласуваме член 12, където има добавен един параграф, една точка. След това гласуваме член 13, в който имате ваше предложение, дали ще бъде прието то. След което гласуваме член 16, който е добавен, нали така беше? Който е добавен и с който вие не сте съгласен. Добре, така става. Има ли някой против такъв ред на гласуване? Първо гласуваме членовете, които са с предложение, и след това гласуваме общо. Ние ако общо го приемем, другото, защо ще го гласуваме повторно? Госпожа Русева. Предлагам да разделиме пак спорното от безспорното. Безспорните са всички разпоредби, включително мисля, че и член 12, въпреки че има добавка. Просто никой не се противопостави на тая добавка. Тя е неспазване на задълженията си по член 11 за омбудсмана. Така че член 12 също го считам за безспорен. Моля да се гласува всичко, което е безспорно. А след това отделно двете спорни разпоредби. Член 13, в първия вариант предложен от комисията и втория вариант предложен от господин Беджев. И член 16, тъй като двете разпоредби са спорни. Така, благодаря, госпожо Русева. Значи гласуваме последния начин. Гласуваме раздел 3. Членове от 6 до 12 включително. Като в 12 член е добавено предложението на Правна комисия. Член 14 също и член 15 също. Значи тези всички членове се гласуват на член 12, 14 и 15. 14 и 15. Гласуваме тези членове. Моля, който е съгласен, да гласува. Това са безспорните членове. Господин Беджев. 12. Господин Русев. 15. Господин Макси Лавров. 9. 36 от 36 присъстващи, значи всички са против и въздържали се, би трябвало да няма. По този начин остават спорните текстове. Гласуваме член 13, предложението на вносителя. Така е по правилника. Член 13, гласуваме следното. Общественият посредник, чийто мандат е изтекал, продължава да изпълнява задълженията си до встъпване в длъжност на новоизбрания обществен посредник. Точка. Гласуваме. Който е за, моля да гласува. Само една секунда. 8, запиши ми там. Госпожа Русева? 10. 5. 23. Няма смисъл да гласуваме другото предложение. Който е против? Господин Беджев. 3. Колко? 4. 5. Колко? 1. Общо са 10. Въздържали се? 1. Доктор Енакиев, кой е втория? Ай, госпожа Неделчева, двама. С 23 за, 10 против и двама въздържали се, остава предложението, предложено от Временната комисия за разработване на правилника, което ви прочетах.
Гласуваме член 16. По предложение на Временната комисия ли беше това? Или по предложение на Правна комисия. Предложение, това е нов член 16 с текст. Общественият посредник се подпомага в дейността си от технически сътрудник. Останалите членове на правилника се преномерират. Който е съгласен, моля да гласува. За. Още веднъж. Моля, още веднъж дигнете ръце. Който е за? Така, 8. Госпожа Русева? 9. Господин Максим Иванов? 4. Колко? 21. 21 се приемат. Който е против? Господин Беджев? 4. Русева? 5. Максим Иванов? 2. И въздържали се? 1. 2. И така, с 21 гласа за, 11 против и 2 въздържали се, се приема член 16 от правилника за обществения посредник. Преминаваме към раздел 4. Производство по подаване на жалби до обществения посредник. Който е съгласен, моля да гласува. В него нямаме промени. Да, няма нищо. Който е съгласен, моля да гласува. За. Господин Беджев. 12. Госпожа Русева. 15. Госпожа 9. 27, 36. Няма нужда дори да питам за против и въздържали се, тъй като това е 36 общия брой на общинските съветници, присъстващи в залата. Така се приема единодушно последният раздел, с което се приема... А, имаме и преходни заключителни разпоредби. 6 ли са? А, да, имаме и пети раздел. Пети раздел е отчетност и отговорност. По него няма промени. Който е съгласен, моля да гласува. Дванадесет, четиринадесет, девет, тридесет и пет. Против? Въздържали се? Няма. Без против и въздържали се. 35 души за. Пети раздел е приет. И последно, шести раздел, който е преходни и заключителни разпоредби. Така, който е съгласен, моля да гласува. Господин Бетчев. Господин Максимов. Да. И пет. Против? Въздържали се? Няма. С 35 за се приема и последния раздел. Така. И влизането в сила на правилника, с което фактически приемане на правилник и влизането му в сила. Това е последното гласуване по този правилник. Който е съгласен, моля да гласува. Дванадесет. Петнадесет. Е, какво ви... И господин Максимов.
9. 35 за, против, въздържали се, няма. С 35 за, смятаме, че този правилник е приет. Преминаваме към точка 4 от дневния ред. Текущи промени по прихода и разхода в бюджета на община Шумен за 2020 година. Първо бюджетна комисия. Момент. Аз се извинявам, че трябва да тичате малко повече, ама ако трябва, госпожа Шарбанова, поемете вие микрофона, ако трябва. На бюджетна комисия с 3 гласа за, без против и 3 въздържали се, комисията няма взето решение по точката. Така, ми караме комисиите поред, тъй като на консултативния съвет беше взето решение да се разгледа от всички комисии. Икономическа политика. Не са е гледали. Териториално развитие и селищно устройство. Чакай. С 5 гласа за приема. С 5 гласа за приема. Екология, селско стопанство и води. Не сме е гледали. Не е гледана. Култура, култура и историческо наследство. Пет гласа за, без против, подкрепя промените в частта култура. С 5 гласа за приема. Младежки дейности и спорт. С 4 гласа за, 1 против и 2 въздържали се, подкрепя текущите промени. Разбрах. Правно и опазване на обществения ред. С 6 гласа за и без против и без въздържали се, комисията счита, че предложената докладна записка отговаря на изискванията на Закона за публичните финанси и другите законови и подзаконните нормативни актове, отнасящи се до бюджета и може да бъде разгледана на сесия на Общински. Разбрах ви, благодаря. Просвета, образование и наука. С 5 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, подкрепяме докладната записка в частта на бюджета по образованието. Благодаря. Здравеопазване и социална политика. На 6 гласа за, в частта за социални и здравни дейности. И подкрепя докладната записка. Доктор Петров. И европейски проекти. 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка за текущи промени в частта за европейски проекти. Разбрах ви. Мнение на общински съветници. Становище на носител, имате ли нещо да кажете или не?